I feel nice, like sugar and spice. So nice. Случайно в интернет видяхме един... Оттам нататък целият идеен проект си дойде лично от нея. Аз дори нямах възможност да бъде така по-жизнено и по-създаващо настроение, като цветове и като дърво, което е един вид семейното дърво. От друга страна вкарахме едни мотивчета с едни птички, които да символизират всъщност членовете на семейство. Така че общо взето това беше идеята, която вкарахме. Нямаше никакви проблеми, ние само зададохме така концепция.